Не е страшно. Не е страшно да си признаеш, но е много важно да го направиш пред себе си на първо време. Ментална, физическа, психическа, емоционална, материална и ред други. Тъй наречените зависимости. Всеки един от нас има поне една. И нека си признаем. Крием я. Борим се с нея. Или поне се опитваме. Търсим помощ много рядко. Или въобще. Стигаме до безизходица. Или в много добрия случай намираме помощ. Предписват медикаменти. Започваме да ги приемаме. И става по-страшно. Защото влизаме в колелото на хамстера, от което много, много трудно се излиза. Но има изход. Нека видим как точно се влиза и се излиза от тази матрица. Аз лично съм минал през ред зависимости. Излизал съм от тях, за щастие, с лекота. Не мога да кажа без последствия. Всяко едно нещо има последствие. Но най-тежка се оказа алкохолната, която беше обвързана с хазарта, която всъщност се оказа по-тежка и от алкохолната. Поради една проста причина. Алкохолната зависимост е трипластова. На психическо ниво, на физическо ниво и на социално ниво. Какво означава това? На психическо ниво се отразява на нашия мозък, на нашите действия, на нашето държание. Социален статус. На социално ниво. Пречим на близки, роднини, семейство, унищожаваме ги. И менталната, психическата. Последната, но не по важност. Мозъчето става равно. Права линия. Обвързана обаче с хазартната зависимост. Филма е пълен. Там нещата са много, много дълбоки. Защо? Защото съвкупността от тези три зависимости на алкохолната повдигат на пиедестал желанието да печелиш, когато залагаш. Всички знаем. Допамин, серотонин, различни високи нива. И да, хазарта е много, много болна тема в момента. Доста хора започнаха да говорят по темата. Някои с доста силен гръб зад тях, тук платформата. Някои просто казаха нещо и се скриха. Други разчитат на групи за самопомощ, за взаимна подкрепа, което до някъде върши работа, до някъде не. Защото в крайна сметка всичко е нагласа. При едно условие. Ако си признаеш, че тази зависимост съществува, че я има, че е вътре в теб, че живее с нея всеки ден и тя те гризе отвътре. Силно се надявам този, който гледа това видео, доколкото хора достигне всъщност, да им бръкне, не там, да им бръкне вътре в съществото и да ги накара да се замислят. Има ли нещо
което ги кара зависими, да се чувстват зависими към нещо, към в определена насока. Защото зависимостите са страшно много. Започнах да говоря за алкохолната и хазартната, понеже първоначално ще наблегна на тях. Има канали, които може да прегледате. В тях има много видеа, но информацията там е много повърхностна. Хората, които могат много да кажат по темата, са по-скоро хора, които са скрити. Поради проста причина, че не искат да показват лицата си. Хора, които са скрити в малките групи за взаимопомощ. Тъй наречените анонимни хазартно зависими, анонимни наркомани, анонимни алкохолици, анонимни. Това са хората, които могат да кажат много по темата. Да, това, което се показва в по-промотираните варианти на темата, също е верно. Но дълбочината на проблема си остава. И никой не иска да се потопи на дълбокото, за да каже: ето така, мили хора, мъже и жени, може да излезнете от тая дупка. Нека продължим малко по-напред с медикаментите. Те са неизбежна част от процеса на зависимост. Защото минеш ли през една, през втора, през трета, рано или късно ще потърсиш помощ от професионалист, стигайки до там, тъй наречените психиатри. Не говорим за психолозите. За тях няма да говорим, защото те са хора, с които отиваш и си говориш. Окей. Това е много приятно. На някои 3% горе-долу им помага, върши им работа. За известно време. Стигайки обаче до психиатър, човек, който изписва рецептата и казва: този медикамент, драги ми господине или госпожо, е за вас. Ще започнем с него, ще опитаме и ако работи при вас, след около 2-3 седмици, ще видим как да продължим лечението. Вече лечението. Защото, драги мои, зависимостите, голяма част от тях се лекуват. Те са болести. Дали ще си пристрастен към храна, към това да купуваш супер много дрехи, към това да ходиш на проститутки, към това да ходиш на казино, към това да пиеш като прошляк. Нещо за внос няма да изреждам, всички знаем. Всяко едно от тези неща е болест и то се третира като такава, с конкретните медикаменти. И тук идва най-забавната част. Започвайки третирането с медикаменти, навлизаме много дълбоко в още по-големия капан. Първоначално, приемайки медикаментите, ще се почувстваме по-добре. Определено. Да. Но какво се случва по-нататък? Когато си кажем: окей, аз съм файн, аз съм много добре, продължавам, намирам си нова работа, сменям кръга от приятели, познати и живота продължава.
и решаваме да ги оставяме тези медикаменти. Да, ама не. 3-5 дена след това главата гръмва. Тялото казва, искам го. Какво се случва? Абстиненция. Защо? Защото всеки един медикамент, който помага, той и вреди. Той взема мястото на това, което сте отнели. Омагьосения кръг, колелото и хамстера. До тук беше ли интересно? Някой разпознали себе си? Припознали се? Поне един. Ще се радвам да го разбера. Оставете го в коментарите, ако желаете. Положително, отрицателно. Абонирайте се за канала. Може да дзънете и камбанка. Аз ще продължа с доста по-подробно, доста по-дълбоко съдържание по темата и ви обещавам, че ще намерим общ език. Чао!